Индийското правителство обмисля да промени официалното име на Индия само на Бхарат. Идеята бързо предизвика разнопосочни реакции в страната, най-вече сред политиците. Мнозина смятат, че тя е просто трик, целящ разпалване на националистическите настроения, разделяне и поляризиране на избирателите преди изборите. Смяната може да стане по време на специалната 5-дневна парламентарна сесия, която се провежда в новата сграда. Това е първата историческа сесия на новата сграда на парламента. Поздравявам всички членове на парламента и народа на моята страна. Съперниците на Моди казват, че промяната в името се налага сега заради новосформирания от 28 партии опозиционен съюз, наречен Индия, който ще се изправи срещу партията на премиера на парламентарните избори до година. Всъщност името не е ново, поне според местните. Бхарат е думата на хинди, за разлика от Индия, която е наложена от англичаните. Конституцията на страната, която е най-дългата сред всички независими нации в света, вече призна Бхарат като официално име на държавата. Правителството на премиера Нарендра Моди вече използва името по време на домакинството си на срещата на върха на G20, за да започне да свиква света с новото наименование. Колониалната история на Индия продължава да бъде чувствителен въпрос за много индийци, най-вече за националистите. Британците нахлуват и подчиняват страната за около 200 години, докато под ръководството на Ганди не получиха независимост през 1947 година. Индия е федерална република, състояща се от 28 щата и 8 съюзни територии, с система на парламентарна демокрация. Населението й надхвърля 1 милиард и 400 милиона жители, а икономиката е най-голямата в света, като изнася почти 20% от продукцията си.